все по-добра игра показа Баро, ефективност на пади. На какво се дължи това? Ами естествено на работа на момчета, но аз мисля, че още сме далече от истината. Имаме нужда от повече постоянство, за да говорим за някаква класа в нашия отбор. Да, показваме добри игри, но ми се иска все още малко да добавим именно най-вече това постоянство, за което говоря. Днес какво наделяхте 2 на 0? Аз мисля, че закономерна победа на фона на играта. Даже пропуснахме по-чисти си положения, вкарахме други автогола, което противника, нали, сам се отбеляза гол, но като цяло, пак казах, редувахме с силни, с по-слаби моменти, но на фона на цялото поведение смятам, че заслужена победа. Все пак след 5 кръга да сте втори, предполагам, че сте доволен от постигнатото до сега. Няма как да не съм недоволен, разбира се, доволен съм, но пак казах, мисля, че имаме още малко повече резерви в нашия потенциал и сме длъжни да го така достигнем този таван в нашия потенциал. Къде виждате пропуските, грешките? Пропуските виждам в организацията на играта, в защита на моменти, в подценяване на нашите ситуации, в дребните детайли, неща, които, нали, те са съблеканата по-скоро, но ние не трябва да подценявам нито един елемент и нито един детайл, защото от такива дребни неща се получават проблемите най-вече. Може ли да се бори за титлата? Такава амбициозна цел има ли? Много силно казвам за титла. Смятам, че отбора на Лудогорец като потенциал, като възможности е над всички останали. Ние ще се опитаме, аз като казах, без да съм ми поставил ръководство на някаква цела задача, моята лична цел е да се преборим за участие в Лига Европа. Дали ще успеем, бъдеще ще покажа. Много контузени футболисти имате и днес Ибрахим Конте се контузи. Това по какъв начин ще се отрази на вашите планове за начина на игра на Берое? При всички положения е в негативен план, разбира се, защото отсъствието на основни футболисти, излизането на основни футболисти е голям проблем. Тази година, знаете, че нещата бяха много сложни, без подготовки започнахме да играем направо в мачовете си. За голямо съжаление се получиха и такива травми, но трябва да се опитаме да го заместим. Имаме все пак и футболисти, които са отвън, които имат своите качества, достойно трябва да бъдат заместени. Знаем, че селекцията е отворен процес, но това ли беше селекцията в Берое? Мисля, че да, до зимата, мисля, че това е... Други варианти няма да търсим, вече в зимата потовка, тогава ще мисля. Матчът със Славия постави една серия от двубои, които предстоят със все отбори, които имат аспирации към челните места. Има домакинство на Черноморе, след това гостуване на Лудогорец, матч с Локомотив Пловдив и ЦСКА. Какъв Берое искате да видите в тези двубои, защото много сте говорили вие, откакто пристигнахте в Берое, че искате именно в тези двубои да виждате един израснал тим на Берое? Искам, разбира се, освен добра игра, качествена игра, искам и победи. Дали ще успеем, ще видим. Благодаря.